Добър вечер. Сряда е време за бизнес, време за пари. В този брой на предаването ще сменим леко линията, която сме следвали досега. Отново ще говорим за отражението на кризата върху бизнеса и отделните сектори, но преди това ще обърнем внимание на по-базисния въпрос. Какво още е нужно, за да запазим работните места и бизнеса? Ще се съсредоточим върху социалните и икономически мерки с акцент какво още не е направено и е належащо. Един от фундаменталните въпроси, който стои пред всеки един от нас, не само като работник, но и като родител, е какво се случва с работното ни място, с заплатата и с дохода ни, ако детето ни бъде карантинирано или премине на онлайн обучение, как съчетаваме гледането на детето с професионалните ангажименти по време на криза. Практиката показва, че обичайно работодателят ни пуска в неплатен отпуск и се налага сами да плащаме за престоя вкъщи. Бизнесът, разбира се, се противи да има допълнителен отпуск за карантина, защото това би означавало той да го плати. В следващите минути ще говорим какви мерки се предприемат в отговор на тези проблеми. Чака ли ни нова вълна на безработица тази есен и какво още предстои? Сега следва разговор с министъра на труда и социалната политика, госпожа Деница Сачева. Добър вечер! Добър вечер! Госпожо Сачева, какви са мерките? Обезщетение ли ще бъде, отпуск допълнителен ли ще, с който хората биха могли родителите да се почувстват по-сигурни, ако изпаднат в ситуацията да я малко дете да остане вкъщи, не може да бъде да стои само, не може да учи само, но и пък те да не загубят дохода, с който разполагат? На първо място, това, което трябва да знаят всички, че могат да си вземат болничен лист тогава, когато става въпрос за карантина. До този момент броя на болничните листа, които са издадени с диагнозата карантина за коронавирус, са 50 224. А по-голямата част от родителите предпочитат, разбира се, този вариант тогава, когато има съответните указания, които личните лекари преценяват и съответно издават болнични листа. Но има възможност, която сме предвидели с една специална нова помощ, която сме определили за семействата на деца до 14 годишна възраст, които се обучават дистанционно в училище или в детско заведение, те могат да получат целева помощ в размер на една минимална работна заплата, в случай, че се налага да вземат неплатен отпуск, за да могат да гледат своите деца. Тази помощ е достъпна и за безработни родители включително, като днес с решение на Министерски съвет бяха променени и още разширени критериите за достъп до тази помощ, за да може да достигне подкрепата до повече семейства. Вече доходната граница е равна на 150% от минималната работна заплата на член от семейството. Тоест, в случай, че дохода на семейството е до 915 лева на всеки член, тогава имат право да получават тази помощ, която може да бъде пропорционална на дните, в които детето не ходи на училище. Тоест, ако една седмица ще получи съответно една четвърт от минималната работна заплата, ако е две седмици, половината от минималната работна заплата и така нататък. Заявленията могат да се подават в дирекциите за социално подпомагане по настоящ адрес и родителите, всеки, който би искал да се запознае с условията, може да намери условията на страницата на Агенцията за социално подпомагане. Кандидатства се електронно, така че сме се постарали да облекчим максимално семействата с деца в този труден момент. Добре, обаче този доход, който посочихте, той е доста под, ако щете, и средната работна заплата в страната. Защо все пак трябва да има този подоходен критерий? Не създавате ли пак условия за разделяне? Едни хора ще получат, други хора няма да получат. За тричленно семейство 3 по 915 е доход, който е от порядъка на 2700-2800 лева. Тоест, горе-долу е средната работна заплата, от която знаете, че е около 1350 лева на възрастен човек. Да, но вие го смятате общо за семейство, а говорим за отделен човек, защото аз няма да мога да отида, ако получавам над тези 915 лева и няма да мога да кандидатствам за тази помощ, ако примерно съм с 1100 лева, защото така или, а детето ми в същото време ще стои в къщи. Няма ли да стимулирате хората
макар и неправомерно, да опират повече до болничните и до системата на НОИ. Защото аз няма да искам да стоя в неплатен отпуск, да не получавам доход. В същото време няма да влизам и в този подоходен критерий. Този подоходен критерий в момента е прекалено висок. Той няма друг подоходен критерий, който да е на такава стойност, на 150% от минималната работна заплата. Така че със сигурност дава възможност за повече семейства да се възползват от тази помощ. От една страна говорим за това, че първо знаете, че ние като правителство в момента се опитваме да направим много сериозен баланс между присъственото и онлайн обучението, защото нито едното е изцяло панацея, нито другото в този случай. А така че от една страна се надяваме, че няма да има толкова дълги периоди, в които училищата да бъдат затворени, но от друга страна, в по-големия процент от случаите, ние наистина говорим за карантина по медицински показания, така че хората имат право на болничните листа. Тази помощ е дадена в ситуации, в които родителите вече са изчерпили възможностите за платен отпуск и същевременно нямат никаква друга възможност, освен да вземат неплатен отпуск. Абсолютно затворена ли е вратата да се увеличи платения годишен отпуск и правото на това хората да се възползват от повече? Това няма как да бъде прието на първо място от работодателите, а на второ място помислете си, ако трябва да се покрие цялата страна и да се покрият абсолютно всички деца, това са 1 милион близо и 100 хиляди деца, които ходят в детска градина и в училище, ако едноакно се затвори всичко, това би означавало сума, която е непосилна, защото би трябвало да се плати спрямо съответния осигурителен доход на всеки един родител. Така че това може да звучи много примамливо, но на практика то е непосилно за да бъде изпълнено. А и не е нужно, пак казвам, да бъде изпълнено в такъв пълен размер, защото ние правим и се опитваме да балансираме между присъственото и дистанционното обучение. Преди няколко дни... И се опитваме различните родители да дадем различни възможности. Включително знаете, че през програмите на Министерство на труда и социалната политика могат да бъдат наемани и детегледачи, които да помагат на родителите. Знаете, програмата Родители в заетост също продължава да е в сила и за нея се кандидатства през бюрата по труда. Преди няколко дни бяхте казали, има план за COVID. В социалната сфера, за която е ваш ресор, какъв е плана, защото някак се създава усещането, че се действа адхок, че се действа в последната минута. Тоест, например, при какво ниво, да речем, на безработицата, която очаквате, ще предприемете по-сериозни мерки? Или пък при какъв дефицит, да речем, при болничните или пък при фонд безработица, също ще предприемете по-крути мерки или пък ново финансиране? Ние сме предприели достатъчно мерки за различни хипотези в различни ситуации. Включително, що се отнася, например, до запазването на заетостта. Знаете, от една страна имаме мярката 60/40, която е най-масовата и обхваща най-голям брой работодатели. Мярката 80/20, специално за сектора на туризма и на транспорта. Заетост за теб пък е мярка, която подпомага работодателите да наемат безработни лица. В момента подготвяме мярка, която най-вероятно от следващата седмица ще тръгне. Това е мярката за затворени бизнеси, с която ще се плаща до 80% от минималната работна заплата на работниците и служителите в сектори, които са затворени с заповед на държавен орган или на местната власт. Това е тази мярка, която стана известна като 24 лева на ден, нали така? Да. Така че това, което ние се опитваме да направим и сме разработили заедно с социалните партньори, е именно всички различни видове хипотези. Хипотеза на намаляване на оборота с 20%, каквато е 60/40, хипотезата с бизнесите, които са най-засегнати, какъвто е туризма и транспорта, и тези, които трябва да бъдат затворени. По тази нова мярка за 24 лева на ден, там само в началото беше прокламирано, че само ще работи тя за нощни заведения и ресторанти. Ще бъде ли разширени там обхвата? Какви са очакванията? Колко фирми и хора най-вече всъщност да могат да се възползват? И вие всъщност лично ли наистина, както така поне беше пак обяснено, че лично ще издавате заповед за кои сектори може и за кои фирми може? Това постановление, което готвим, се отнася до сектори, които ще бъдат затворени с заповед на държавен орган, т.е. с заповеди най-вече на здравния министър, но разбира се и с заповеди на местната власт, на областни управители, съответно на кметове. Дотолкова, доколкото не винаги заповедите
на здравния министър и съответно на местната власт, от тях могат да се формулират конкретните кодове за икономическа дейност. Дадена е възможност на министъра на труда и социалната политика на базата на тези заповеди на колегата здравен министър и съответно на кметове или областни управители да бъдат точно формулирани кои са секторите. Защото ако да кажем ако се затварят спортни зали, събития и така нататък, трябва просто да се формулира някои от секторите са гранични, имат общи кодове на икономическа дейност. Така че кодовете ще се определят съответно с заповед на министъра на труда и социалната политика, но практически забраната за бизнес ще се основава основно на здравни показатели и на това, което ще излиза от предложенията на държавния здравен инспектор или пък на областните и местните щабове по места. Но нали се давате сметка, че ще има случаи, в които ще имаме затворени, да речем, заведения или друг тип дейности и фирми по естествен път? Т.е. няма да е нужно да се чака заповед на дадена институция, за да затвори човека, просто защото, примерно, няма посещаемост и икономиката се е свила. В този случай? Компенсациите са дължими тогава, когато държавата затвори бизнеса. А тогава, когато бизнеса затвори поради фалит или поради други икономически неблагоприятни последствия, в зависимост от ситуацията, може да се ползва 60/40, може да се ползва 80/20, зависимост, пак казвам, от това какъв е сектора. А тогава, когато една компания затвори заради фалит, тогава може вече да се използват други мерки. Например, фонда за гарантиране на вземанията по отношение на заплащането на работниците и служителите и други. А трябва да си даваме ясна сметка и да си кажем честно, че по време на кризата няма да могат да оцелеят всички, но това, което сме направили до този момент, а именно да продължаваме да поддържаме нива на безработицата, които са едноцифрено число, като например за последния месец безработицата е 6,9% на фона на много други държави, в които числата са над 10%, мисля, че ясно показва, че ние се опитваме да обхванем различните видове хипотези и наистина да бъдем в полза на компаниите да запазим пазара на труда в относително добро здраве. А очаквате ли до края на годината втората вълна на COVID да мине този едноцифрен процент на безработица? Възможно е да имаме проблеми, но на този етап именно мерките, които взимаме, включително и факта, че за това постановление, което е свързано с затворените бизнеси, ние ще отделиме допълнителни 50 милиона лева за около 50 хиляди души. Това говори, че ние се подготвяме да обхванем голям брой хора, така че да можем наистина да намалим неблагоприятните последици от евентуалната вълна на затворени бизнеси или евентуална вълна на сезонна безработица, а тъй като мярката заето за теб, която знаете е в размер на 160 милиона лева, още не е достигнала тези нива на усвояемост. Там са заявени работни места за около 15 милиона лева. Добре, да приключим с темата и с мерките. Една от основните критики към кабинета, като говорим за икономически и социални мерки, е, че всъщност играете на сигурно и играете доста, как да кажа, залага се повече на мерки, които са финансирани по европейски програми, а не толкова финансирани от бюджета. Как отговаряте на това? Не мога да се съглася с това, защото мярката 60/40 до този момент... Но само тя като изключение. Над 550 милиона лева са дадени и то именно през националния бюджет. А това, че се използват, разбира се, европейски средства и програми, е нещо, което не би трябвало да бъде укоримо. Напротив, това е част от общите инструменти за финансиране. В значителна част тези средства са насочени именно към преодоляване на кризата с COVID и възстановяване на съответните сектори и бизнеси. Не знам защо това се счита за нещо, което би трябвало да бъде проблем. Не можем да подминем и темата с детските надбавки. Макар и в чисто политически план, това, че така с лека ръка се отказахте от това, което бяхте предвидели, всъщност какво послание отправихте към хората? Какво им казахте, че всичко е предпоследно? Винаги, когато се предлага един бюджет, той не се предлага като окончателен, а се предлага като бюджет, който може да бъде дискутиран както с коалиционните партньори, както се случи в този конкретен случай с детските добавки, така и с социалните партньори, включително и вътре в парламента. Така е, но това е основният закон,
както се казва в държавата, един от основните закони в държавата и някак си очакваме, като влезе в парламента, да го видим в по-финален вариант. Той е в доста финален вариант. Това беше една от малкото теми, по които имаше дебати. Всъщност, нека да кажем, защото може би за нашите зрители не е станало ясно окончателно какво е предложението. Предложението в крайна сметка отново е за да има добавки за всички деца. Само че нискодоходните семейства, тези, които продължават да отговарят на критериите, ще могат да получат тези добавки през социалното подпомагане, а по-богатите и съответно работещите родители ще могат да заявят получаването на данъчно облекчение в своята годишна данъчна декларация, като съответно 4500 лева ще бъде необлагаемия доход, за който ще могат да получат съответно 450 лева възстановяване или неплащане на данък в такъв размер и по този начин ще могат да получат компенсация за едно дете. Така че в случая ние отново се върнахме към подхода всички деца да получат добавки. Просто едните ще получат добавки през социалното подпомагане, а другите през данъчното облагане. И на по-късен етап съответно. Доколкото разбирам и очаквате това да в крайна сметка да събере, да събере мнозинството и да мине като идея финално. В рамките на коалицията това беше договорката, която беше постигната. А така че мнозинството от ГЕРБ и Обединени патриоти са се консолидирали около това последно предложение. Понеже вървим към финал на нашия разговор, да ви попитам и по така наречената социална програма ШУР на Европейската комисия. Там кога да очакваме този 1 милиард лева заем, за който сме постигнали споразумение, в крайна сметка да бъде усвоен? И какви са очакванията ви с тези средства? Този заем е в размер на 511 милиона евро. Като максималният среден срок до падежа на заема е 15 години. Очакваме да го получим на 8 вноски, като срокът на разполагаемост на предоставената финансова помощ ще бъде 18 месеца. Вероятно ще бъде при нас в началото на следващата година. С него ние ще покрием разходите, които сме направили до момента по 60 на 40. Както вече ви казах, те са над 550 милиона лева до момента, но до края на годината вероятно ще станат около 700 милиона и още 300 милиона са планирани да се изхарчат по тази мярка за запазване на заетостта в периода от януари до края на месец март следващата година. Тоест това, което разбирам, ако правилно съм разбрала, с тези средства няма да направим мярката 60 към 40 реално с едно 2 милиарда, 1 милиард от бюджета, който вече е даден и още един по с европейско финансиране, а напротив, ще бъдат компенсирани и всъщност чисто финансово мярката пак ще си остане 1 милиард. Така ли излиза? Спестявате? На този етап такива са нашите планове, но в случай, че има продължаване на кризата и в случай, че е необходимо да продължим още мярката 60 на 40, е възможно да мислим и за използване на част от заема допълнително, а възможно е дори да поискаме и още заем по програмата ШУР, именно за мерки свързани с запазване на заетостта. Важното е да кажем, че средномесечно нашите очаквания са да подпомагаме между 4500 и 5000 работодатели и съответно да запазваме по около 140 000 работни места. Добре, много ви благодаря за това участие в предаването. Хубава вечер. Благодаря ви и аз и на вас също. Доколко наистина социалната програма на Европа, наречена ШУР, ще отговори на страховете на хората по време на криза? Изследване на компанията за човешки ресурси Адеко показва, че най-оптимистично настроени за бизнеса до година са работодателите, за сметка на самите служители. Жените са по-притеснени за работните си места, за разлика от мъжете. 43% от жените смятат, че след пандемията ситуацията с работата им ще се влоши, а мъжете са на това мнение около 39%. Като възраст, очаквано хората между 41 и 50 години изпитват най-голям страх да не загубят работните си места. Същото обаче се случва и с по-младото поколение между 18 и 30 години, като техните аргументи са, че като най-млади трудно ще се задържат при даден работодател и професионалната им реализация по някакъв начин ще се забави. 80% от служителите смятат, че техният работодател трябва да приоритизира мерки и програми за финансова подкрепа. На този фон само 1/3 от работодателите смятат, че това е важно. И така, България предстои да усвои заем от 1 милиард лева по програмата ШУР на Европейската комисия.
С доцент Иван Стойнев, който е преподавател по европейско право в Софийския университет, ще говорим по темата сега. Добър вечер! Добър вечер! Забавихме ли се с това споразумение? Едва в началото на следващата година евентуално ще можем да се възползваме от тези средства в размер на 1 милиард лева. А и както каза министър Сачева преди минути, може да кандидатстваме и за още заем. Действително, самата програма SURE е направена така, че тя гарантира на държавите достъп до един ресурс, който им е необходим, за да могат да компенсират шоковете, които са претърпели публичните финанси във връзка с кризата с COVID. България официално поиска помощ по линия на програмата SURE в началото на месец август, с което започна и официалната процедура. Елемент от нея беше първоначално между България и Европейския съюз да бъде подписано споразумение, чрез което България ще се включи в гаранциите, които са необходими за издаването на облигациите, европейските облигации, с които ще бъде финансиран този заем. След като в началото на месец септември Българското народно събрание ратифицира споразумението, на 25 септември официално излезе решението на съвета на министрите, с което на България действително бяха отредени 511 милиона евро. Къде сме ние на фона на Европа? Другите страни на какъв етап са? С какви суми съответно? Само това исках да кажа, че ние тепърва трябва да сключим споразумение за заем и заради това министър Сачева очерта един хоризонт от началото на следващата година. Другите държави, всяка една от 16-те държави, които се обърна към този механизъм, са в различен етап. Някои държави имат вече сключено споразумение за заем и Европейската комисия вече започна да превежда първите траншове. Към настоящия момент, както казах, различни са сумите, които са отредени за държавите. Първо, не всички държави от 27-те са потърсили тази помощ. Кои най-много са потърсили всъщност? От големите държави, разбира се, наблюдаваме тук Италия и Испания, които претърпяха, може би, едни от най-тежките икономически последици от първата вълна на COVID. Също така, тук са повече държавите от източна Европа или по-скоро от източното разширяване, като тук има и Гърция, Кипър, Унгария, Румъния, разбира се, Словения и Словакия. Но виждаме и държави като Белгия и Ирландия, които са по-стари държави членки, които също имаха тежки проблеми, свързани с публичните финанси, като компенсация за загубата на работни места. Кои са държавите, които правят впечатление, че са изтеглили и са поискали по-голям заем, които и на вас ви прави така, се открояват? В този клуб от 16 държави, разбира се, най-много поискани, после отпуснати, има Италия, почти 28 милиарда, следвани от Испания, също приблизително над 20 милиарда. От източните държави, може би най-голямата сума, която на този момент е договорирана, това е с Полша, 11,2 милиарда. От държавите, които са около Балканите, всички държави сме с относително еднакви суми или сходни. Например, в Словения имаме 631 милиона, 504 милиона за Унгария са предвидени. А малко повече са за Хърватска, близо 1 милиард. Гърция, например. Да, преди няколко дни, извинявайте, че ви прекъсвам, понеже вървим към финала и на предаването. Гърция преди няколко дни стана ясно, че ще получи около 2 милиарда, но техният фокус е, че ще бъде към фирми, които са приоритетни за страната, да бъдат съхранени и запазени. Тоест там те са си направили, доколкото разбирам, нещо като списъка, кои са им приоритетните, не просто сектори, но и фирми. Не трябваше ли и ние да обърнем този подход и да бъде по-разнообразен, а не да кандидатстваме само с една мярка 60 на 40? Всъщност България кандидатства с два финансови мерки. Едното е мярката 60 на 40 с постановлението от 30 март, но също така и с мерките за средства за запазване на заетостта на работодателите, които имат намаляване на приходите с
повече от 20%. Това са мерките, които Република България беше решила и беше приела с оглед ситуацията, в която бяхме изправени. Към момента, когато са договорирани, е договорирана рамката на инструмента, България имаше тези мерки. Да, ние просто не сме имали други... Да включим и други. Точно, да. Добре, много ви благодаря за този разговор, доцент Иван Стойнев, преподавател по европейско право към Софийския университет. Също имам. Всъщност никой не може да каже колко висока или пък дълбока ще е втората вълна на COVID тази зима, но това дава ли ни основания за оправдания? Оправдание, че няма как да имаме точно фиксиран план и затова мерките се вземат своевременно в последната минута обаче. Усещането е тъкмо обратното, че се върви след проблемите, а мерките догонват събитията и това усещане се засилва, когато виждаш физически как втората вълна на COVID застъпва. Защо липсват различни сценарии на действие и в тези сценарии не е нужно да се говори за пари, нужни от бюджета за дадена помощ или подкрепа за бизнеса? Какви още мерки ще се предприемат? Ако се случи първо, реакция. Ако се случи второ, пак реакция. От екипа ни остава да ви пожелаем да сте здрави и до следващата сряда.